Привет в рецепти за живота и тази седмица подготвила съм ви много свежа идея, която може да си приготвите. Салата с киноа и най-специалната в нея дресинга, който се прави от печени чушки. Като горещо ви съветвам вие да си изпечете чушките, защото тогава аромата е много, много по-силен, вкусът е много по-интензивен и въобще се получава супер вкусно. Първото нещо, което трябва да направим е да си включим котлона, като за начало, защото тук ще завари водата, в която ще сварим, аз използвам в случая трицветна киноа, може да е, разбира се, и само бяла, а може да пробвате същата тази салата с лимец, с елда, зависи какво имате в шкафа вкъщи, винаги би се получил, може и с черен ориз, например, със сигурност би се получил също много добре. В случая използвам трицветна киноа, която, между другото, да кажа, е хубаво много да измием добре със студена вода преди да ползваме, за да избегнем и евентуално един леко горчив вкус, който може да има. Тук сме готови. Ех, че ми е хубаво и удобно тази кухня. Накъдето и да се обърнеш, котлон, плод, всичко се случва много бързо. Бих ви показала и любимия ми абсорбатор, само че тук много ще размърдам нещата. Ще се случи ли магията? И преди да ми е изврял водата, все пак ще сложа малко сол и водата вътре. Добре, тя тук ще си ври. А през това време аз ще подготвя зеленчуците, които ще ми трябват за основа на салатата. И главният герой тук е карфиолът. Имаме един измит карфиол, който ни чака. Идеята е да го нарежа на много ситно и дребно, буквално трохи. Ето така трябва да стане съвсем, съвсем сильно. Като остатък от карфила, естествено, може да използвате след това да си сварите, да си направите супа, някаква разядка, нещо друго. И пристъпваме към обелване на краставицата, която също ще влезе в купата, нарязана на ситно. Аз лично възприемам карфила повече като зеленчук, който консумирам през зимата, но в тази салата наистина е много, много, много свежо предложение точно за топлите дни. Наричаме салата, но тя е толкова хранителна благодарение и на това, че има киноа, дресинга, който след малко ще ви покажа също. Абсолютно може да мине и за едно пълноценно хранене, самостоятелно. И сега идва ред на доматите. Сега това забеленето на доматите също е голяма драма. Към момента се ползваме с достатъчно пластмасови домати, така че да може да ги белим като ябълки. Иначе всички знаем метода с потапянето във вряща вода за секунди, след което обелваме. Или има специални белачки, разбира се, за домати. Сега извън кръга на шеката. Ножът е достатъчно остър и мога да го обеля и така. Два домата ще са ми необходими. Нещата на котлона се случват също добре. И след малко знаем, че киноа варим, докато стане леко прозрачна. Доматите също се режат на ситно. Това е идея за салата, с която може да впечатлите. Не е необходимо да имате гости, но нещо, което да приготвите вкъщи и да е по-различно от класическите домати краставици. И всички ще ви питат, усещам тук нещо по-различно, нещо като на чушки, но къде са чушките? Защото сме свикнали, че те са нарязани, дори да са печени, са нарязани под формата някакви парчета. Тук в случая са в дресинга и са пасирани, което ще направя след малко. Този начин овкусяват много добре карфиола. Докато приключвам с рязането на домата, напомням, че имаме много хубава награда от нашите партньори от Миле. Една прахосмукачка, която може да се озове във вашия дом. И как може да се случи това? Вижте в линка, който оставям в био. Другото, което трябва да видите сега е тази връзка Макданоз, която също отива вътре. Аз никога не изхвалям дръжките от Макданоза, понеже те са супер добри за бульон зеленчуков, когато правя. Обикновено винаги, когато се готви нещо с зеленчуци, се ползва лук и Макданоз, поне аз го правя. И пази обелките от лука заедно с магданоза, които за 2-3 минути слагам на котлона и винаги става един много бърз зеленчуков бульон, който довкусява ястието, което се готви. Тази салата обича много магданоз. Ако вие не сте фенове на магданоза, може би не е вашата, но тя носи много и затова цялата връзка отива вътре. И така, готови с основата на салатата. Това, което остана сега да направим, е много-много вкусният дресинг, който се състои от печените чушки. Добавяме и 2 скилитки чесън. Пак е въпрос на избор и на вкус. Може и да не го слагате естествено.
Много също така отива и люта чушка вътре в дресинга. Ако го правите за гости и ако не познавате вкуса на гостите си, по-добре си го спестете. Слагаме чесъна. Освен чесъна, вътре влиза около 200 мл. Олио от гроздови семена. Балсамов оцет. Слагаме и соев сос и лайм. Цялото това нещо ще пасираме. И пак казвам, ако сте почитатели на пикантния вкус, тук е момента да добавите и люта чушка. И така, любимия момент с пасатора. Разбърквам преди да добавя от сварената киноа, защото не съм убедена, че ще сложа цялото количество. Добавя малко от нея, след като тя е студена. Да, може би още малко. След което сол и дресинга. Естествено, винаги може да си добавите солта вътре в дресинга, само че аз така никога не мога да преценя точно колко е необходимо. Естествено, винаги слагам по-малко от необходимото, но е по-добрия вариант, защото след това всеки може да си добави. А пък ако прекаля, трудно отнемането, да не кажа невъзможно. Сега пробвам само за сол. Още. Слагам от дресинга. Него също го сифвам по-етапно, не целия, за да видя докъде и колко ще ми трябва. Ако ви остане, винаги може да си го преберете в хладилника в някакъв съд и да го използвате, защото веднъж вече е вкуса на салатата, след като престои, въпреки че тази конкретно, ако престои няколко часа в хладилника, за да поеме всички аромати, става още по-хубаво, но все пак няколко часа на следващия ден не съм убедена, че ще бъде най-доброто предложение. Затова можете да си запазите дресинга и просто на следващия ден да си нарежете свежи зеленчуци, които пак да овкусите, ако сте направили повече дресинг. И в най-пълен вариант може да си направите скариди, например, които да сложите отгоре, или калмари, също се получава много-много добре. В случая ще бъде просто така. Вуаля!